Знаеш, тати, аз как я помня. Нямаше толкова графи. Нямаше толкова домира. Нямаше толкова апартамент. Нямаше толкова фърнича. Ватманката иска си купи. Нямаше толкова дрехи. Не е виновна ватманката, души. Обаче. Разбираш ли? Няма адреси. Няма надпис. Виновна е господицата. Защото ватманката си кара по трамвайната линия. Ама господицата е спряла баш на знака.